Здравейте на всички, аз съм The Dragon Hunter, с мен е The Darkness. Nightmare! Аз го правя наръчно да дразя. С мен е The Nightmare. И това е епизод 2 в нашия survival в Minecraft България. Така... В миналия епизод успяхме да казахме ви какво ще правим и ще видим, аз още не съм качила първи и ще видим дали това, което казах във първи, ще се изпълни. В миналия епизод преместихме тези крави от биома до тук. За да може да си имаме храна и какво да ядем. Да. И другия също в миналия епизод направихме тази импровизирана фермичка. Кой знае, кой обаче става смисъл? Импровизирана. И за началото на клипа винаги расте едно дърво. Сякаш прави някаква магия. Явно YouTube прави някаква магия. Така, дано ви е харесал миналия клип, като го кача, Ще правим на ден по 2 клипа. На ден, да. Да, защото и без това идва пролетната ваканция и може да правим на ден по 3. Но иначе като сме научили, ще правим по един-два клипчета на ден. И ако не сме редовни, съжалявам, може би имаме някакви проблеми с връзката. Или аз съм на село. Да, или той е на село. Ще ходиш на село, впрочем? В смисъл, лятото може и да не ходя, може и да ходя. Няма. Де я знае той? Нямах връзка към интернет, там ужасно скучно ми е, трябва да чета тъпи книги, които направо ми щупат главата. Направо не знам. Само за Майнкрафт мисля. Не мисля само за Майнкрафт. Мисля за други неща, ама... За клипове и Майнкрафт. Да, главно за Майнкрафт, мисля. Да. И надяваме се нашия канал да се разви. Добре, сериозно. Клиповете имат магия. Едно дърво порасна точно пред мен. И за какво говоря? Сабскрайбвайте и ставайте значки. Мале, човек, сериозно. Ясно. О, не. Вие и станете... Там някакви Да, епизод 3 ще измислим какви ще сте сабскрайберите. Моля ви се, казвайте на приятелите си, искаме да се развием и да имаме много гледания. Двамата сме леко болни. О, мен вече ме заболя гърбото преди малко. Къде е третия стак дърво? Не у мене. Дедо? Добре, не у мене. Бери ми го дал. Да. Извинявам се, че използвам дървена лопата. И Тедо, за какво направих този път? Не знам, аз тук си правя партията. Направо не знам. Можехме да снимаме в друг баем, обаче... сложни неща станаха. Може най-рядко да цъкаме, защото има малко проблем с хамачето, най-рядко може и да цъкаме в Minecraft България, понеже имаме проблеми. Най-често ще цъкаме тук, защото нещо ни се бъгнаха сървърите и взаимно не можем да си влезем в сървърите. Аз не мога да влезя в него и той не може да влезе в моя. Но обаче ние си влизаме в своите сървъри. Ще правим много клипчета и да се... Надяваме се да нямаме много технически проблеми и да имаме много... Тези технически проблеми са родителите ни. Да. Разви се! Рали, третата крава се разви. Какво? Дами и господа, ето за началото на епизода една крава реши да порасне и да стане супер звезда. Коя от двете беше? Тая. Тая ли? Да, тая. Дами и господа, тая крава, която ми се дупи сега, тя порасна, тя се роди миналия епизод и стана адълт в началото на този епизод. Роди се в края на епизода и стана голям силен кадърник, който само знае да давам някои супи. И сега не само стана едно малко дете,
Но стана и нека тъне каквото дава мляко и храна. Окей, Ари, И това беше от нас. Ще се чуем в другия епизод. честно ли? Това ли беше? Не съм го спряла с полко. Дами и господа, съжалявам. Имах технически проблеми. Аз се шегувам просто. Искам да го дразня. Обичам да го дразня. Сега представяш ли си сега първия ни коментар, който да ни пишат. Представям си какво ще е. Много сте тъпи. Не, знаеш ли какъв? Сега. Вие гаджета ли сте? Това направо ка ми го напишат. Ако го напиши ти направо. О, Не знам. То, нали знаеш, че първо ще трябва да кача парт 1. Може би ще правим клиповете на части. Този епизод ще е 10 минути, другия е 20, за да проверим максималното колко е за качване на клипове, защото понякога може и няма да стане. И ако не стане, от сега се извиняваме за първи епизод. Съжалявам, че започваме някъде от средата, но понеже с Ралица много мислихме и докато мислиме винаги правим нещо в Майнкрафт. Да. И ако виждате сега, не знам дали го виждат, но някакви мои приятели ме викат да играя League of Legends, но ще им дам отклони. Защото тя много се е заребила. Не съм. Те много я заребиха Не по съм. League of Legends. За малко пак да кашля, да кашлютна, обаче се сдържах. Как сте крави, няма да правите любов? О, майко, трябва да им дадем уит. Може ли да й дам? И трябва ни още едно. Още уит ни трябва. И къде е семето? Дай, може ли да й дам? Искам То не може, трябва ти още едно уит. Мечтите ти се разбиха. направо. Сполко, като имаме още хляб, ще им дадеш ти. Значи ние за сега сме според мен сме в началото. Аз направих 5 меча. 5 меча. Да, имам 5 меча. Майко. Ако видите на един мой приятел инвентара, направо ще се побъркате колко не му е подреден. Не си ти. Направо толкова ме яд, че направиха вече, че трябва да си хабиш бонмила, за да грониш нещо. Но е дразнещо, понеже някои хора мислят, че е готино. Да, трябва да чакаш 500 века. Т.е. Тедо, Да. заповядай. Айде отивай. Трябва да я ги дам ли? Да. Цъкваш, тя се копчи върху едната и на другата. Окей, ще болят ли? Не. Ще хапят ли? Не. Не е нужда да влизаш. Дади ли им? Да. Не си. Дясно копче, бе. Я дай. Готово. Дами и господа, едно грона, друго се роди. Майко, днеска този епизод е само за... Този епизод ще го кръстим гробването на мъжа Маклаус. Ама Житейския урок. вече имаме във фермата 4. Раля ще обера бамбука. Окей. Тено, не отдолу! Защо? Защото нали трябва да гробват все пак. Наново. О, Така. Тедо, давам ти задача. каква? Отиди на спаун. Търси. Сега ще направя... Дръж тази браза. Търси обикновени дървета и бяло дърво. И без това правиш нещо. Тези клипчета ги правим поради най-готиния сървър в света Minecraft България.
Няма да правим реклама във всеки клип, просто докато стигнем до Просто е 10... супер Като готин. стигнем 10 епизод, тогава ще спрем да го рекламираме. Ще видим когато се оправят проблемите, иначе... Да. Ще видим. Окей, Може би в сървъра ще ми видят с друг ник хората. Няма да съм с този, който съм в момента. Защото ще мисля да се сложа на... Да се сложа на Dragon Hunter. кой е този? Не, аз да се казвам тъй в играта. Обаче Теодор не ми дава да се казвам така. Все едно акаунто е негов. Кога? Не е вярно, дами и господа, не слушайте. Нещо има, трябва да си пи хапчетата. То колко е часа в момента? 6:42. Не, и без това трябва да ми го дават в 7 часа хапчетата. Не, говорихте за хапчетата, Сванах. които са за лудницата. Успокой се, успокой се. От теб да има дърт. Дърт имам 2 стак, 1 стак. Ще те телепортирам тук, после напиши бак. Не. Криско влезе на линия. Дами и господа, посреди тези супер готиния Криско. Бит. Направо не знам дали е той, как ще да е. Не е той сигурно. Сигурен. Приеми ми. Приеми тук, значи. Аз за какво исках да доведа тук? Да, дърта. За кой ти е дърт? Трябва да изравнявам. Колко ми остава, че има? Колко да събера? 2 стака, колкото си събере. Значи гледата има равно от всяко дърво. От нормалното да е, например, 1 стак и 1 стак бяло. Аз ще взема от всичко, много от нормалното. Всичкото ще бъде от нормалното. Не, няма да е от нормално. Защо те пращам за нормално, като въобще не ми трябва? Само бяло ми трябва. Добре, Тедо, чули? Айде, взимай само бяло. Пак, до мене въобще не ме вижда. Кога стигнахме до 13-та минута? Значи, чао. Се видим на другия епизод. Да. Това беше от нас. Тедо няма да каже чао, но аз ще го кажа. Довиждане от нас. Аз бях Dragon Hunter, той беше The Darkness. Nightmare! Сети го забравям, но както и да е. Nightmare дърваря. Nightmare дърваря. Добре, както и да е. Довиждане. Ще се видим в други епизод. Коментирайте, харесайте, абонирайте се за двата канала. Довиждане. Те да кажи довиждане. Няма. Добре, няма да кажа. Чао!